Представяме ви ръчни инструменти Торнадика, с които ще работите по-лесно и бързо в градината. При това ще постигате винаги добри резултати. С Торнадика лесно разрохвате твърда почва, премахвате упорити плевели и създавате бръзди за засаждане. Всеки инструмент комбинира от 1 до 4 функции в зависимост от модела, така работите ефективно, но с по-малко уреди. Голяма част от гамата инструменти Торнадика са с телескопични дръжки и ергономичен дизайн. По този начин осигуряват удобна позиция по време на работа и намаляват умората в гърба и кръста. Всички инструменти от тази серия са патентовани, ръчно заработени от закалена стомана и създадени, за да се справите лесно с всеки вид почва, включително и камениста. Торнадика е търговска марка, която е на пазара повече от 20 години, като с всяка следваща година разширяваме продуктовата гама с нови предложения. В случай, че имате нужда от професионална консултация, свържете се с нашия екип. Очакваме ви!